причина, значи нежелателно завръщането. Това е съдът, това е присъдът. Единственият съд, който е изведен от тук жив, докато е съществувал този лагер. Един има ли осъден? Те хора, които са загинали тук, заслужаваха нещо повече да се направи за тях. Заявиха участници в поклонението към жертвите от лагера Слънчев бряг край Ловеч пред кореспондента ни Пламен Христов. Един от организаторите на протестите в Русе, Венцислав Ангелов, разпъна палатка в центъра на Дунавския град. Той е председател на движението БАСТА. Ангелов, известен още като Венци Чикагото, обяви, че ще иска ревизия на обществените поръчки в Русенската община, както и инспектората писа разчаяни срещи на силата земя. От 20 и 30 минути на часа тройката факелни средства и мотивиране на знак от 60 плюс чрез запалени средства за граждани. Власти са арестували сърбин и българин с близо 590 кг кокаин на яхта, съобщава Associated Press. Яхтата е Като са наследили имотите. Ние сме против общината да плаща на хора близки до властта. Собствениците на земи казаха, че ще предприемат всички законови мерки, за да запазят земите си. Читалището настоятелство в Дурхан Шевкет. Групата към читалище Просвета в селото ще изпълни ритуалния тансема, а групата за автентичен... Секретар на ООН Бан Ки Мун изрази опасение, че Ливан може да бъде въвлечен в сирийската гражданска война след оставката на премиера Реджеп Никати. Генералният секретар призова всички партии в Ливан да останат обединени под ръководството на президента Мишел Сулейман. Чухте новините 17.